Здравейте, аз съм Ивелина Кунчева, вие сте със светските новини от деня. Поп-рок групата The 1975 и диджей Калвин Харис са големите победители на британските музикални награди Брит, които бяха раздадени снощи в Лондон. Ето кой още си тръгна със статуетка от церемонията. The 1975. The 1975 спечелиха титлата Група на годината, както и отличието за най-добър албум. Благодарим ви. За нас е истинска чест. Благодарим на всички, които са част от нашия албум. Благодаря и на моята красива приятелка, че ме подкрепяше във всичко. Благодаря на всички ви. Калвин Харис. Шотландският диджей Калвин Харис, записвал хитове с Риана и Сам Смит, триумфира за първи път на най-високите британски музикални отличия с наградата за продуцент и британски сингъл за One Kiss, който е съвместен проект с певицата Дуа Липа. Бих искал да благодаря на всички вкъщи, на хората, които са тук. Благодаря на тези, които слушат моята музика, които споделят това, което правя. Благодаря ви наистина! На здраве! Джорджа Смит! Сол певицата Джорджа Смит спечели наградата за най-добра солова изпълнителка. Искам да посветя тази награда на всички момичета, на всички жени, които харесват и слушат моята музика. Обичам всички ви, много съм развълнувана. Благодаря ви! Джордж Езра! Джордж Езра, известен с летния си хит Shotgun, бе отличен като най-добър британски солов изпълнител. Това е невероятна чест. Благодаря на всички за подкрепата. Има много хора, които би трябвало да спомена в благодарствената си реч, но се страхувам да не пропусна някой. Благодаря ви от дъното на душата си. За най-добро британско видео наградата отиде при момичешката група Little Mix и тяхната колаборация с Ники Минаж Woman Like Me. Искам да благодаря на нашите невероятни почитатели. Ние нямаше да бъдем на тази сцена без вас, приятели. Вие ни подкрепяте вече 7 години и ни давате сила да продължаваме. Много ви обичаме. Тази награда е и за вас. Благодарим ви. Hey! Американската певица и композитор Пинк, която закри събитието с някои от своите най-известни песни, бе наградена за изключителен принос към музиката и стана първият международен изпълнител, който получава отличието. За мен това означава наистина много. Да получа приз за изключителен принос към музиката е нещо велико. Да бъда наредена до имена като Дейвид Бауи, Битъл, сър Елтън Джон, сър Пол Маккартни и Юритмикс е нещо, което мозъкът ми не може да осмисли. Благодаря ви! Сред победителите на вечерта е и музикалното семейство Бионси и Джей-Зи. Те получиха награда за най-добра международна група. Звездите не присъстваха на церемонията в британската столица, но не пропуснаха да благодарят за статуетката със специално видеосъобщение. Видеото имитира кадър от последния клип на двойката. Двамата стоят пред портрет на Мона Лиза, но в случая на картината е не тя, а херцогинята на Съсекс Меган Маркъл. Започна седмицата на модата в Милано. Модна къща Гучи представи колекцията си Прет-а-Порте за сезон есен-зима 2019-2020 година. Линията е вдъхновена от маскарада. Цветни, дръзки и екстравагантни. Такива са моделите за новия есенно-зимен сезон на модна къща Гучи. Креативният директор Алесандро Микеле остави публиката без дъх, представяйки истински венециански маскарад. Според него маската символизира мистерията между видимия и невидимия свят. Колекцията е микс от блузи с принтове, къси рокли, обсипани с блясък и вълнени сака с ярки бродерии. Микеле ни връща в 70-те години на миналия век с някои от визиите, които са в диско стил. Не липсват и актуалните напоследък оверсайз туалети, които се забелязват основно в колекцията за мъжете, където основен акцент бяха панталоните с широки кръчоли.
Част от маскарада на Гучи са екстравагантните очила, шапките с прозрачни козирки, огромните бижута и каскетите с различни бродерии от метал, камъни и шипове. Седмицата на модата в Милано продължава до 25 февруари. Днес рожден ден празнува американската актриса, певица Дженнифър Лав Хюит. Звездата, известна с ролята си в сериала «Шепотът от въдното», чества своя 40-годишен юбилей. Дженнифър Лав Хюит е родена на 21 февруари 1979 година в Уейко, Тексас. Като малко момиче е привлечена от музиката, която е и първият и допир с шоу-бизнеса. На 10 години печели състезание за млади таланти в Тексас и се премества в Лос-Анджелис заедно с майка си, за да преследва музикална и филмова кариера. Първата й роля е в детското вариете шоу на Дисни «Детско обединение». Дженнифър Лав Хюит става известна с главната си роля в ужасите «Знам какво направи миналото лято», където си партнира с Фреди Принс Джуниор, Райан Филип и Сара Мишел Гелър. Що се отнася до музикалната й кариера, най-известният й сингъл е «Bare Naked» към едноименния й албум, реализиран през 2002 година. Известна е още с ролята си на Мелинда Гордън в сериала «Шепотът от въдното», млада жена, която разговаря с духове. Освен това, латинозвездата Енрике Иглесиас я избира за централен образ във видеоклипа към песента си «Hero», след което веднага тръгват слухове за афера помежду им. През 2012 година започва да се среща с Джеймс Халисей, докато работят заедно по телевизионния сериал «Списъка на клиента» и година по-късно се женят. Двойката отглежда двете си деца от Амиатикус. Днес звездата, говореща с духове, навършва 40 години. Честит рожден ден, Дженнифър Лав Хюит! Такива бяха светските новини от деня. Останете с програмата на Канал 3.